Фейслифта на Audi A6 беше показан официално за пръв път миналата година на автосалона в Париж. Отдавна получихме актуално видео, но едва сега остава време да го предложим на вашето внимание. Промените в представителя на Audi в луксозния клас са доста. Екстериорът е с нови, още по-строги черти. Това заедно с новите елементи в предната част, броня, решетка, дневни LED светлини, подчертава силния характер на автомобила. Нови странични лайсни подсилват динамизма на купето. Отзад също има нова броня, украсена от широка хромирана лента, нов капак на багажника с интегриран малък спойлер, нови стопове с LED светлини, мощен дифузор и нови кръгли изходи на успуха. Снижаването на окачването с 20 мм и новите аеродинамични елементи са допринесли коефициента на въздушно съпротивление да спадне до 0,28. Фейслифтът на Audi A6 има леко променени габаритни размери. В зависимост от двигателя, трансмисията и оборудването, собствената маса на автомобила е от 1520 до 1770 кг. Гумите са с размери 205 на 60 или 225 на 55, когато са 16 цолови, и с размери 225 на 50, когато са 17 цолови. Audi A6 вече се предлага в нови 5 цвята, с което на клиентите се дава възможност за избор от 13 предложения. Кардинални промени в окачването и спирачките на обновеното A6 на Audi няма. Леките промени в някои детайли и в настройките са допринесли за още по-добро пътно поведение и за увеличаване на комфорта на пътуване. От Audi са монтирали и няколко нови високотехнологични системи, повишаващи безопасността на движение. Audi Sight Assist помага на водача за смяна на платното при скорост над 30 км в час, предупреждавайки за наличие на други автомобили в мъртвата зона. Audi Line Assist пък предпазва от неволно напускане на лентата за движение, поддържайки в същото време постоянно разстояние от превозното средство отпред. Системата за паркиране, освен множество датчици, има и камера за задно виждане. Големите габаритни размери осигуряват просторен салон, който типично за марката има елегантни контури и перфектна изработка. Стандартните седалки допълнително могат да бъдат тапицирани с нов материал, докато за спортните се предлага изключително фина кожа. Меките облегалки за ръцете, намиращи се на вратите, повишават комфорта. Задните седалки са станали още по-комфортни, а L-образните облегалки за глави не само подобряват видимостта назад, но и имат интегрирана система за намаляване опасността от къмшичен удар. Новите апликации и салона, и на спицата на волана допринасят за цялостното излъчване на елегантност, независимо дали те са алуминиеви или дървени. На 7-инчовия дисплей на новата MMI система
Освен информацията от новата DVD навигация с 40 ГБ памет, може да се гледа и телевизия с отлично качество на картина и звук. MMI контролера се намира под скоростния лост. Една от най-силните черти на Audi A6 винаги е била богатата гама от двигатели. Сега те имат нови програми за управление и снижен разход на гориво с почти 15%. Бензиновите са 5. 4-цилиндров двулитров TFSI с мощност 170 конски сили. V6 210 конски сили. V6 FSI 220 конски сили. Трилитра V6 TFSI 290 конски сили. И 4,2 литра V8 350 конски сили. Дизеловата гама предлага избор от 3 двигателя, работещи по системата Common Rail. 4-цилиндров двулитров TDI 136 и 170 конски сили и 3-литров V6 TDI 240 конски сили. Скоростните кутии могат да бъдат механични или автоматични, тип троник и мултитроник, а задвижването става на предния мост или 4x4 през доказалата своите качества фирмена система Quattro.